На Разпети петък професор Рачев е тук. Здравейте, професоре. Добро утро. Можем ли да кажем, че от днес вече наистина затоплянето е по-трайно и ще продължи точно и за светлият празник Великден? Абсолютно. Боби ще го каза и ние го казваме от цяла седмица, че най-после свършва с зимата. Не, че няма възможност да се случат и неща, които са се случвали предишни години. Накрая ще говорим малко и за май месец, защото за последните 25 години обикновено след хладен април или нормален април, много рядко има топъл май месец. Моя колега Красимир Динков така е изчислил, че за 22-3 години има само 3 години, в които атмосферната циркулация се е сменила по такъв начин, че май месец е бил доста топъл. Така че след малко ще видим американци, европейци и една друга частна прогноза, да видим какво ще се случи. Април повлича крак, това ли искате да кажете? Абсолютно, да. Това е 15 часа, практически на обед. На 24-ти. На 24-ти. Една интегрална карта на целите Балкани. И Солун, и Истанбул, над България, Сърбия, Албания, Македония и цяла Румъния. Хубаво време. Има облаче. Тази заштриховка, която е малко по-кафявата, показва, че има облачност. Няма да пекне едно тотално слънце, но няма ги тези синички, зелени или червени петна, които означават по-малко дъжд или пък много дъжд. Хубаво време точно за празника. Утре ще си има малко така облаци, превалявания и в края на краища ние навлизаме в този период на 80% от територията на България има майско-юнски или юнско-майски максимум на валежите. Така че тези валежи, това не означава, че ще почне да вали като днес от 7 часа сутринта целия ден. Това ще бъде след обедните часове, типично лятното време. Вие им казвате валежи с петни с характер. В някой квартал може да вали, в другия да е сухо. Разбира се, съвсем нормално. Това е точно летния тип валежи. Сутрин повече свежест, повече слънце, след обед купесто дъждовна облачност, някъде ще вали, някъде няма да вали, някъде може да пригърми, както в София в понеделник има вероятност, но неделята и понеделника за мен ще бъдат много красиви дни. Разпети петък и Велика събота, казахме двата по-мрачни и дъждовни, докато Великден и понеделник. И все пак трябва да кажем, възвърнахме част от градусите, които бяхме загубили пък през предходните дни. Вече говорим за 20 и над 20 градуса. 20 и над 20 градуса в голямата част от територията на България. И тук около 1 май, което ще е резонно, винаги си влиза в нас, малко по-хладничко време, доколкото хладно време могат да бъдат 18-20 градуса в София. Защото следващите градове, като погледнем, положението ще е корено различно. Да минем тунелите Траянови врата по магистрала Тракия и да стигнем до Пловдив. До Пловдив, ето го, 23-25 градуса, по-малко валежи. Няма лошо в това да вали. Това е типично майското време, когато до обед е слънчево и хубаво, след обед превалява и вечерта пак изгрява слънце. Нормални температури, май месец, 15,5 до 19 градуса средномесечна температура, нормална, а валежите са доста, между 50 на места до 70 литра на квадратен метър. В планините да не говорим, там е над 100-120 литра на квадратен метър. Много хубаво време, динамично, типично пролет. Никъде няма този рязък спад на максималните или минималните температури, те остават високи. Да видим по морето. Варна. Варна, Бургас, цялото море, всичко зависи от това къде ще духне вятър. Ако духне от морето сега, в този момент, температурите ще бъдат малко по-ниски. Ако е от запад, то вече температурите ще бъдат от този порядък. 20-22 и така, въпреки че е хладничко. Тук прави впечатление, че валежи почти няма.
Много е деликатен въпросът с валежите. Много малка е вероятността за случване. 10-15% показва графиката на нашите швейцарски колеги. Така че хубаво време. Добре, продължаваме с Велико Търново. Велико Търново, старопрестолния град. Малко близко до предбалкана. 25-24 градуса понеделник като в София. Типичното пролетно, лятно време е Западна България да е с един тип климат, по-динамичен, докато в Източна България да е по-сухо и по-спокойно. Добре, и още от българските градове. Видин, вече сме в... Видин, да. Видин, не случайно, защото... Горния северозападен край. Да, този край, който от първи съм го сложил, защото Видин ще захваща тези циклонални смущения и фронтове, които идват от запад, слабо изразени, каквито ще бъдат днес и в събота в този район, но понеделник и неделя, понеделник 24, 25, 26. Чудесно време се задава там на Възкресение. Видим, тази част от България винаги имала страшно специфичен климат, който се различава от останалата част на България. Много хубаво време, просто време за всичко. Без никакви проблеми. Казахте в самото начало, че ще гледаме европейци и американци да видим как изглеждат техните прогнози. Това е картата за аномалиите на температурата през май месец на Европейския център за средносрочни прогнози. Ето е България и Балканския полуостров. Ние се намираме ето тук. Половин до един градус, на някакви места и до един. По-топло. Аз дълбоко се съмнявам в тази прогноза, че се осъществи, макар че ми се иска. Американците са много по-хладнички. Те казват нормален в температурно отношение. 15-19 градуса, както говорихме, за равнинната част на България. И тази прогноза, евентуално, май месец да е лекичко по-хладен от нормалното. Предстои да видим и ще го следим. Коя прогноза в края на краищата, като тотото, кой ще стане не милионер, кой ще познае. Някой става. Валежите, Европейският център ги дава за по-ниски от нормалното, което не е добро. Американците дават нормални валежи. И аз предполагам, че с началото, което показахме първите дни на май месец, предполагам, че валежите ще бъдат в нормата. И отгоре на плюс като температури. Професоре, по ваши наблюдения, българите пътуват ли? Вчера пуснахме анкета на нашия сайт и видяхме, че над 50% от тях казват няма да пътуваме. Твърде скъпо е в момента и заради горивата и въобще общия така фон на поскъпване на всички продукти. И вчера и онзи ден се наложи да бъда до Габрово, до Велико Търново. Вчера пътувах до Севлиево. Видях тази тежка катастрофа. Много тежка катастрофа. Такъв жесток удар не бях виждал много пъти, защото два пъти се разминахме. Пълно е. Поне в моя поглед събрали са малко парици хората. Пълно е и сега се оживи София. Нали, софианци тръгнаха по родните места. На магистралата ето това. Особено на тунела, който, където е еднопосочно, двупосочно движението и магистралата, но пак има така проводимост, няма проблем. Въпреки всичко има места, чака се. Направим впечатление, че този път доста нормално се движиха хората. Някак си възприеха нещата, че някъде има задръстване. Така тези наглеците, като че ли бяха малко по-малко, но те са с специфична такава ориентация. Ето тук виждаме един такъв... В аварийната лента, да, любимо занимание на много хора, не позволява закона това, не го правете. Не само закона, смятам, че съответните лица, които са овластени с това нещо, трябва да бъдат там и те бяха. Между другото, бяха на мястото си, което направи много голямо впечатление. Благодаря ви, Света.